Със светлината на Светия Дух си се обогатил славне и от това си получил преславно дразновение пред съда мъжествено си изповядал единосъщната Троица, макар и с камъни пребиван, изобличил си заблудата на безбожните, изгарян с огън не си се покорил, много страдален Николае. Заради това те молим, Свети мъченико, изпроси за душите ни голяма